Nice to be with you again. Чудесно е да бъдем заедно отново. Some of you look a little older when I was here last, a little bit more gray. Някои от вас изглеждат по-възрастни от последния път, когато бях тук. Малко сте посивели, побелели. Моята коса е по-малко вече. Източно православните очакват възкресението, нали така? И ние очакваме възкресението. One or two quick things I want to do with you before we start. I gather that you've not got the notes for this one. Сега няколко думи преди да започнем. Can I say something? You don't have to apologize, but that's okay. I need to. All right, you can apologize. I wasn't trying to put you on the spot. Искам да се извиня за това, че не разполагате с учебника преди семинара. Просто много ангажименти имах през последните месеци и седмици. Превел съм само до трети урок и това е, съжалявам. I was going to ask how many of you would like the notes in English? Колко от вас искат на английски текст? All right. Sunny, can we send out a blast email just in English with the notes in English? Now, I will say this normally my notes are double read before I send them out as a mince course, and they haven't been double read from my side. They haven't been double, like they haven't been proofed by somebody else from my side. Искам да уточня, че моите учебници преди да бъдат изпратени всъщност са редактирани от човек от семинарията в Майами. So I'm happy to send them out, but just remember that, right? There may be things in them that I want to change. All right. Те са всъщност четени от друг, аз не съм ги чел втори път. Може би има неща, които бих променил. All right. So this is a normal men's course, as you know. Това е обичайния курс на нашия богословски център. We've got the normal lectures that we're going to be doing now. Имаме обичайните лекции, които започваме сега. Then you will have your class notes. Do you have any idea when the class notes will be done? Okay. Eventually you'll have your class notes. Впоследствие ще получите целия превод на учебника. And then you know that at the end of each lesson there are questions that need to be done. Знаете, че в края на всеки урок има въпроси, на които трябва да отговорите. And then there's extra, I've got internet reading for you, so there's extra reading that you've got to do. Освен това има допълнителен прочит, който съм посочил и искам да направите. And I've got most of the reading here is in English, but I'm going to ask Daniel if he will give us some reading now, thinking about it, of the Church Fathers. So original sources in the Church Fathers, if we have them in Bulgaria. Повечето неща са на английски, но ще говоря с Данаил Игнатов, ако може той да посочи източници на български от църковните отци. And we'll be referring to Westminster Confession and sections in the Westminster Confession. И разбира се, ще използваме Уестминстърската изповед на вярата, която ще цитираме често. Now, remember, I'm making a point of doing all this extra work because, you know, remember that this was aimed at you not just receiving lectures, but it was aimed at you receiving lectures and doing the extra work so that you could earn the degree. Искам да ви напомня, че допълнителните прочити и задачи всъщност целят да можете да получите не само едни лекции, но и да успеете да отговорите на изискванията за степента, за бакалавър или магистър. And I know some of you are doing it, so I want to encourage you to do, you know, get involved and do that extra work so that you can earn a degree. За тези, които така не го правят, ви насърчавам да положите тези допълнителни усилия и да можете да получите диплома. And what does the diploma look like? This is what a diploma looks like. Как изглежда дипломата? Ето.
Станислав. Станислав has earned his master's degree. Това е дипломата на Станислав. Той е завършил своята магистърска степен. Now normally I would have a formal graduation, but it's just Станислав, all right? So I'm going to congratulate. Обикновено има тържество, но понеже само той, да го поздравим. And I want this to be an encouragement to you. И искам това да бъде едно насърчение за вас. Трябва после да се снимаме. Не я прибирай. Искам да видите, че има такава диплома, тя е издадена в щата Флорида. И да бъдете упорити да я, да я получите. All right. So that's a little background. So we don't have the notes, so I'm going to have the lecture slightly differently as we go through. Понеже нямаме лекциите на български, ще провеждам лекциите малко по-различно. And Станислав, how long have we got for the first lecture now? We've got 10 to 11:30, he said. All right. Now, I'm going to start by saying I'm sorry. Започвам с думата извинявайте или съжалявам. A few years ago, we were discussing things about what we wanted to have on the course. Преди няколко години обсъждахме какво точно искаме да включва курса. And me coming out of the West and thinking about it, I thought it would be great if we did a course which contrasted Eastern Orthodox teaching with Reformed teaching. И аз като произлизаш от Запада, мислех, че ще е интересно да направим един курс, да съпоставим православието с западното богословие. Now this has caused me no end of trouble, all right? This has been incredibly difficult for me. Аз всъщност разбрах, че това е ужасно трудно. Because the size of the material is massive. Заради обема на материала, огромен. Secondly, I'm having to read secondary sources all the time, so I'm reading Western people talking about Eastern Orthodoxy. На второ място, всъщност второто е, че през цялото време трябваше да чета неща от втора ръка, т.е. западни автори, които говорят за православието. And finally, you guys know far more about Eastern Orthodoxy than I. И накрая вие знаете много повече за православието от мен. Be gentle with me over the next little while. Затова бъдете великодушни към мен през следващите часове. And I hope we can get some good discussion though going. Въпреки това мисля, че можем да имаме хубави дискусии. And particularly if we don't have the notes, that will help us remember things and work through things like that. Особено ако няма, като нямате текста, така ще запомните определени неща. Right, now, where we're going to go, or the outline of where we're going to go, is the first lecture I want to spend some time on the ecumenical councils of the church. Откъде тръгваме? Първата лекция ще разгледам църковните вселенски събори. Now, the reason for starting there, how many councils are there? Причината да започна там, колко събора има? According to the Orthodox seven, but seven. We are not sure. Yeah, all right. Okay, so there are seven what they call ecumenical councils. Да, те смятат, че има седем вселенски църковни събора. Of which is Reformed, we can live with six of the seven. We can accept, we'll accept six of the seven. От които ние можем да приемем шест. Okay. So I want to start there because it's something that remember that the church has, there is one church and it grows from a certain base. И от тук трябва да започнем, защото е имало една църква, която тръгва от една основа и израства, развива се. And this is and so we will start with maybe two lectures, if you like, of what we have in common.
Between the Eastern Church and the Western Church. И може би в тези първи лекции ние ще разгледаме това, което е общо между източната и западната църква. Because we'll also look at some of the church fathers quickly and particularly I want to spend some time on Augustine. Ще споменем някои от църковните отци и най-вече Августин. And then I want to and then I'm going to change and then we're going to do some of the differences and we're going to look hard at the differences. И след това ще се спрем на различията. All right, so we're going to look at the differences on scripture, tradition. Различията в приемането на писанието, на преданието, and canon, and the на канона. All right, and after that we're going to be looking at worship. След това на поклонението. Вие наскоро имахте курса за поклонението. So we're going to look at worship and icons for lecture 4. Четвърти урок е поклонението и иконите. Lecture 5 we're going to look at sacraments. В пета лекция са таинствата. Lecture 6 we're going to be looking at the split on the Trinity. Шеста лекция е разделението по въпроса за Троицата. Okay. Between the Eastern Church and the Western Church. Между източната и западната църква. Lesson 7 we're going to be talking far more about the image of God in man and salvation. В седма лекция ще говорим за Божия образ в човека и спасението. And in lecture 8 we're going to be particularly looking at things like effectual calling, God's sovereignty, effectual calling. В осми урок ще говорим за ефективното призоваване, за Божия призив. So that gives you an idea of what we're hoping to accomplish over the next. Така мога да ви запозная с нещата, които ни предстоят. All right. So let's begin then looking at what happens in the early church. И така започваме с нещата, които се случват в ранната църква. And particularly the six ecumenical councils. И по-конкретно шесте църковни събора. Now, who was at those councils? Who represented the church at the councils? Кой присъства на тези събори? Кой представлява църквата? The bishops. Yeah, the bishops, all right. Why did we suddenly move to bishops from the New Testament? Because what does the New Testament teach us about ecclesiastical structure? Защо изведнъж се срещаме с епископите? Какво учи новозаветната структура за новия завет за структурата на църквата? What's the twofold structure that you get out of the end of the book of Acts? Коя е структурата в края на деяния на апостолите и част от посланията, която има две служби? Deacons, right? So you've got that twofold structure which you've got, but very quickly in the second century we move, or the end of the first. In the second century, we're moving to a threefold structure. И така в края на деяния на апостолите имаме структура с две служби, но в края на първи век, началото на втори век, всъщност църковната структура става с три служби. Right, so the bishop, the presbyter and the deacon. Епископ, презвитер и дякон. And it's of course in the bishops who join together. Разбира се, при епископите ние свързваме в едно. Всъщност епископите се събират, за да представляват църквата на тези шест общо църковни събора. And the reason they could do this was, although there were many bishops, the office of the bishop was seen to be one in the whole church. Причината за това е, че макар да съществуват много епископи, службата на епископ се смята за една.
So they would say a bishop has local authority, and then they said, but the bishop has authority in all of Christ's church. Therefore, when the bishops all get together, they speak authoritarily. Епископът е имал власт в местната църква, но и власт в цялата църква на Христос, заради това те се събират за, заедно. И така да се спрем на шесте събора. Кой е първия събор всъщност свикан? Ако сте реформатор, which century do you say is the most important century? Според вас, кой е най-важният век? First, they said. Well, you have resurrection, the apostles, yeah. I mean, that's fair enough. But normally, if you're in the West and you say which century is the most important, you say the 15th century. Обаче, ако да, първи век е, апостолската епоха е най-важната, но ако сте на запад и попитате кой е най-важният век, ще ви кажат 15-ти реформацията. Whereas if you're in the Eastern Church, which century is classified as the most important century? Обаче, ако сте в източната църква, тогава кой е най-важният век? Четвърти. Четвърти век, годините 321 и така нататък. Ще разгледаме този период, който започва от първия Никейски събор. За коя година говорим? 325. Втория събор е първия Константинополски или първия цариградски. Коя година е? 381 година е Константинополския събор. Това, което се случва е, че в Никея е написана първата изповед на вярата. През този период обаче са добавени две важни неща. So who's fighting around 325? Who are the people who are fighting? Кои се влизат с блъсък по време на Никейския събор? Athanasius and Arius. Okay, right. So we have the Arius and Athanasius. Ари и Атанасий. And then we have three people who are really important in this period. И след това имаме трима души, които са много важни в този период, които развиват доктрината за Тройцата. The Cappadocian. Кападокийските отци. Къде се намира Кападокия? In the Near East. Много е обширно, по-тясно. В съвременна Турция. Василий Велики, Григорий и Григорий. Кой Григорий и кой е? Нисийски и Назиански ли? На английски е грешно, на български да си го напишем. И Григорий Назиан. В този период
през четвърти век, тези трима души помагат на църквата да уточни. They help the church sort out various things that needed to be sorted out so that we can add what we call the doctrine of the Trinity today. Да уточни и да определи важните неща в това, което днес наричаме доктрината за Троицата. Okay. So this is your fourth century that's developing. Това се случва през четвърти век. We don't have any books with any of the creeds. Нямаме книги с изповедите. All right. Let's talk about the background. Сега да говорим малко за обстановката. And we're back to Nicaea 1. И се връщаме на първия Никейски събор. All right. So the issue comes up and we're going to look at this in more detail in lesson 6 when we look at the Trinity. But the issue comes up. Възниква проблем, който ние по-подробно ще разгледаме в шести урок. The issue comes up on the deity of the Son. Възниква проблем за божествеността на Сина. It's accepted that the Father is God. Прието е, че Отец е Бог. But is the Son equally God or is the Son not God? Но дали Синът е еднакво Бог или? Okay. Is he a created being? Дали е сътворено същество? All right. Or is he eternally God as the Father? Или е вечен Бог, така както е Отец? Now, in order to answer this, за да се отговори на този въпрос, the debate is raging. Всъщност дебатите са, бушуват дебати, водят се спорове. And Arius, Ари, he claims that there was when he was not. I don't know if that's going to translate. Ари твърди, че е имало, е съществувало време и нещо преди Исус да го е имало. There was when he was not. That means that the Son had a beginning. Тоест, Синът е имал начало. Okay. And he is the first of the created beings of God. И той е първото сътворено същество от Бога. Създание. Now in answer, the other camp had their own song. Другия лагер пее друга песен. There was not when he was not. Не е имало нищо, когато него го е нямало. Okay. So that's what's being fought on at this particular time. Това е била основата на спора конкретно по онова време. Now think for a minute what the biblical language is here. Помислете за минута какъв е библейски език тук. How is the Lord Jesus Christ described more than any other time if you are in the first century, if you're in the Gospels, for example? Как най-често е описван Господ Исус Христос през първи век, през времето на Евангелията? The Son. The Son. Right? You have a father and you have a son. Отец и син. Now would Arius have liked that language? Ари би ли харесал тези названия, тези имена? Yes, why? Защо? Ще ги хареса. Because the Son is begotten by the Father. Right. And therefore he can claim that the Son is less than the Father. И заради това Ари твърди, че Синът е по-малко Бог от Отца. So in order to stop that line of thinking. За да се спре тази линия на мислене, the church had to come up with a way or a phrase. Църквата трябвало да стигне до начин или до изразни средства. That would make it absolutely clear that the Son is equal to the Father. За да стане безспорно, кристално ясно, че Синът е равнопоставен на Отца. All right. So can you think about from a creed
What phrase did they introduce, which is not a biblical word? Може ли да се сетите от никейската символ, никейския символ на вярата, коя, кой израз е вмъкнат, макар да не, да не се среща в Библията? But it's not a biblical word, but it brings a biblical principle. Обаче, макар и да не се среща в Библията, този израз изтъква един библейски принцип. Има две думи. Homoousios. Which means one and the same with. It means the same substance. Okay? Да, от същото, от същото вещество, субстанция. Okay. Right. And so that's what they put in. Това те записват в символа. So let me read to you the clauses, because it breaks down into three clauses. Нека да ви прочета това. All right. And of those, oh, you've got those. Excellent. Mm-hmm. Excellent. So let's, can you read the first one on the Father? Because it's, in baptism we're baptized into what? При кръщението ние кръщаваме как? In the name of the Father, name the Son, the Father, the Son and the Holy Spirit. So when they write the creed, they write it to express who is the Father, who is the Son, и затова при написването на символа на вярата те обясняват кой е Отец, кой е Сина, кой е Святия Дух. All right, could you read the first phrase then? We believe in one God, the Father Almighty, maker of all things visible and invisible. И първата част на никейския символ гласи: вярвам в единия Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо. Now, and then on the Lord Jesus Christ. И по-нататък, и в единия Господ Исус Христос. But begotten of the Father. Божия син, единородният, който е роден от Отца. God of God, light of light, very God of very God, begotten, not made. Светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, не сътворен. Being of one substance with the Father. Единосъщен с Отца. By whom all things were made, both in heaven and on earth. И чрез когото всичко е станало. And then it goes on to talk about the work of the Lord Jesus Christ. И след това има пасаж за делото на Господ Исус Христос. Who for us men and for our salvation came down and was incarnate and made man and suffered. On the third day he rose again, he ascended into heaven, and from thence he shall come to judge the quick and the dead. Който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според писанията. All right. And then it goes on to the third person, which is the person of the Holy. И след това минава на третото лице от Троицата, което е лицето или личността на the Holy Ghost. And all it says is, now look, it doesn't say much. This is important. It doesn't say much. It just says, and in the Holy Ghost. И в този символ никейския не се казва много, казва се вярвам и в Святия Дух. Now, why do you think it's got a lot more about the Lord Jesus than it has about the Holy Ghost? Защо според вас има много повече написано за Господ Исус, отколкото за Святия Дух? Because his deity was the attacked issue. Right. This was the problem. Yeah, the issue was with the Son. It wasn't with, at that point, the Holy Spirit. В този момент Святия Дух не е пораждал проблеми и заради това е отделено повече място на Исус. So it just mentions the Holy Spirit, but doesn't expand. Само Святия Дух е само споменат. And then it has anathemas. What are anathemas? И след това има проклятие или анатема. It says, but those who say there was a time when he was not.
И тази анатема е записана, но тези, които казват, има време, когато той не е бил. All right. He was not before he was made. Или казва, той не е съществувал преди да е създаден. All right. Or he was made out of nothing. Или казва, той е сътворен от нищото. Or he is another substance or essence. Или той е друго естество или същност. Or the Son of God is created, changeable or alterable. Или Божия син е създаден, променя се и се изменя. They are condemned by the Holy Catholic and Apostolic Church. Те са осъдени от Святата Вселенска и Апостолска църква. So the language and the wording of Nicaea 1 in 325. Така че думите и начина на изразяване на първия Никейски събор 325-та година. Ясно показва, че Господ Исус е напълно Бог. Единосъщен с Отца. Now, it starts then, and Constantinople is in favor of this, the emperor. Оказва се, че в Константинопол император Константин той всъщност одобрява този символ. Но Арий започва да шепне в ухото на императора. И тогава императора започва да се разколебава дали правилно е записан символа. And he starts talking about, yeah, it would be okay. Arius says it would be okay if you said he's of a similar substance. Арий казва, и оттам императора, че е хубаво да се запише, че неговото субстанцията на Исус е сходна на тази на Отца, от подобно естество. Can you read that below? Може ли да го прочетете? Which one are you? Which one are you guys? Вие за кое сте? For the right one. That one, okay. That one, homoousios means of the same substance. Homoousios означава от единосъщно или от същото естество. Homoousios. А homoousios е от сходно естество. And it was after Arius was trying to change the definition. И всъщност Арий се опитва да промени израза в изповедта на подобно естество, сходно. Атанасий прекарва целия си живот в устояване на обратното. Че синът е единосъщен с Отца. Това се случва през 4 век. But there are other problems that are coming up, and we will look at them again in more detail later. There are other problems. Обаче възникват и други проблеми, които така започват да набират скорост. And the three Cappadocian fathers made valuable contributions. И тримата кападокийски отци дават един много ценен принос. In helping overcome those difficulties. За преодоляване на тези трудности. In English, I just use the words three persons. It was one God and three persons. One God, three persons. На английски се казва един Бог в три лица. What words do you use in Bulgarian to say the same thing? Persons is not exactly person in Bulgarian. You see the problem? I'm moving and I'm using a word called person, but does that work in Bulgarian? На английски е по-скоро личност думата. Един Бог в три личности, но на български един Бог в три лица. И виждате, че още между нашите езици възникват така леки нюанси. This nuance, right. There are often words that don't translate across.
lost easily. Много често има думи, които не могат да се преведат буквално от един на друг език. Okay? And there are words that there are words that we have in English that you do not have in Bulgarian and vice versa. На английски има думи, които ние имаме. Ние имаме думи на английски, но на български такива не съществуват и ги превеждаме с цяло изречение. И в този период, част от проблема е, че те използват гръцки думи, понякога на латински, но думите не са с точно същото значение, каквото днес го знаем. Защото термините, които те използват по това време, ги вземат от философията. И като вземат термини от философията, всъщност термините вървят с смисъла, философския си смисъл. Едно от нещата, които правят кападокийските отци, те казват, когато използваме тези термини, ние не нямаме предвид философския им смисъл, ще ги променим и ще ги изпълним с библейско значение. Това е нещо дребно. След 5 минути или след 3 минути мога да ви кажа. Всъщност аз ви го обяснявам за 3 до 5 минути, но на тях им трябва 60 години. 60 години, за да стигнат до това. To make that shift and to say, wait, when we use the word, what do we mean by the word? Да направят тази промяна и да кажат, когато използваме думите, имаме предвид еди какво си. And Athanasius did that, and so did the three Cappadocian fathers, and they allowed us. Това го прави Атанасий и тримата кападокийци, и те ни позволяват да изградим, да развием, те променят смисъла на определени понятия, into biblical type language. Създават библейски вид език. All right. Now, some of you guys might know. Now, so over this period, the Nicene Creed has things actually both taken away from it and added to it until we get to Constantinople. Може би някои от вас знаят, че през тези години, всъщност, от никейския символ на вярата има премахнати неща, има добавени неща до момента, когато се свиква следващия събор. Но основно е допълвано. За да се разработят неща, които не са били, което не е било направено в Никея. So if you came to the church that we're in and we opened our hymn books. Ако дойдете в нашата църква и отворите нашите песнарки. And we have the creed in the hymn books. Отзад имаме символа на вярата. And they would say, let us say the Nicene Creed. И когато се каже сега да кажем никейския символ на вярата. In most cases it wouldn't be the Nicene Creed, it would be the Nicene plus Constantinople. В повечето случаи това няма да е никейския символ, а Никей от цари градския символ, който е разширен. Просто трябва да го знаете това. Например, един кратък пример. Nicaea 1 said we believe in the Holy Ghost. На Никейския събор пише вярваме и в Святия Дух. Then we've got Constantinople 1 which says and in the Holy Ghost the Lord and giver of life. А в Цариградския е допълнено и в Святия Дух Господа животворящият who proceeds from the Father, който изхожда от Отца.
Now notice those words who proceed from the Father. Обърнете внимание на това, изхожда от Отца. Who with the Father and the Son together? Комуто се покланяме и го славим наравно с Отца и Сина. Is worshipped and glorified? Yes, I read it. Have you read it? Mm-hmm. Okay, great. And spake by the it's prophet. It's just changed in words a little. To sound in Bulgarian. Okay. Mm-hmm. All right. So you must have the creed though, that the long form of the creed in Bulgarian. Yes. Somewhere. Yes. In the next. So what they're doing is they're expanding. All right. Всъщност те разширяват никейския символ. Okay. And so when we talk about the the Nicene Creed, be careful. Are you talking about Nicaea 1? Are you talking about Nicaea Constantinople? И затова, когато става дума за никейския символ, трябва да уточните дали става за никейския символ дума или за Никея Цариградския. Просто проверете отзад дали за Святия Дух е казано нещо повече. Да видите дали е кратката версия или, късата, или дългата версия. Because there was an attack during this period on the deity of the Holy Spirit. И това е защото през този период всъщност не е атакувано и подлагано на съмнение божествеността на Святия Дух. Василий пише произведение, което се казва за Святия Дух. Значи нападано е божествеността и затова Василий пише това произведение. И заради това тези уточнения са допълнени в Константинопол. Okay, any questions? I'm trying to, just like I said, I want to do the six councils. We've done two. Имате ли въпроси? Както казах, искам да разгледаме шесте събора. Вече разгледахме два. We're going to go over it in more detail later on because we need to because of certain things that come up. So we'll come back to it. Всъщност другите събори ще разгледаме подробно, когато възникват проблемите, с които те са се занимавали, и ще се връщаме на тях. Имате ли въпроси? Okay. Once we've established that Jesus is God. Веднъж след като е уточнено, че Исус е Бог, what's the next problem? Кой е следващия проблем, който възниква? How many natures does he have? Как е възможно той да бъде едновременно Бог и човек? And this was discussed in actually the next four councils. Това е обсъждано in four councils. The next four. И това е обсъждано на следващите четири събора. All right. And the first one was Ephesus in 341. So the third council is the council of Ephesus in 431. Третия събор всъщност е Ефес 431 година. All right. Жоро, някъде там. You're missing a council. Когато говорим за човека, кои са частите на човека? От какво се състои той? По душата? В
body and soul. And a body. Душа и тяло. Okay, there's a soul and a body. Now the Lord Jesus Christ, the second person, we'll call it the Son of God. Господ Исус Христос, второто лице от Троицата, Божия Син. We're in 431, Ephesus. Намираме се в 431 година в Ефес. And the argument was that when the Son of God came, he took a body, but he didn't take the soul. И спорът, всъщност едно от твърденията е, че когато Божия Син идва на земята, той приема тяло, но не и душа. He knocks out the soul, and instead of a human soul, he has a divine nature. Той приема само човешко тяло, а душата му остава божествена. Божествено естество и човешко тяло. What's the problem with that? Какъв е проблема с това? He's not fully man. He's not fully man. Right? He's not fully man. So that was condemned, that and a few other things. Не е напълно човек. И това всъщност е осъдено от Ефеския събор. And that was called Apollinarianism. И е наречено аполинарианство. Okay? And so that's the one. All right? Това е първото. Next council. I'm shooting over a lot. There's more in your notes. One of the things that I'm not going to, you can ask me later, is Theotokos. Второто. What is Theotokos? Знаете ли какво е Теотокос? Богородица. The one who has bore the mother of life. Right. So is Mary Theotokos? Дали Мария е Богородица? Or is Mary Theochristos? Или е Христородица? Okay. I know I'm going to get into trouble here, so I'm not going to explain this well, but let's quickly deal with that. That was the first one that came up, which was Apollinarianism. И така, това, което е разглеждано там е учението на Аполинарий. Okay. So there's two words here. There's Theo... За втория въпрос от Ефес са двете думи Теотокос и Теохристос. Ор Христо. Не е ли Христокос? Теохристос. So what was the debate about the word Theotokos? Which means the word the God bearer. Какъв е дебата с Теотокос, което значи родила Бога или Богородица? And then the Theochristos. Или Теохристос. Христотокос. Isn't it? It's not, it's Theotokos. Why is it Theotokos? Не, и защо е Теотокос? It's a difference of making sure that people understand that there is the Father, the Son, the Holy Spirit in the Trinity. Това е начин за да се представи на хората със сигурност, че има Троица, Отец, Син и Святия Дух. And then when Mary gives birth, и когато Мария ражда, she is giving birth to, тя ражда his human nature, fully human, напълно човешкото естество, but also the divine son. Но и Божия Син. Okay. The son who has existed from all eternity. Тя ражда този, който е синът, който е съществувал от предвечността. Don't think it's about Mary. It's not about Mary. Не става дума за Мария. Okay. It's about who Mary gives birth to. А за този, когото тя е родила. Okay. And they wanted to make sure. И те искат да са сигурни.
че тази връзка между сина, че всъщност Божия син е този, който слиза на земята. Синът слиза на земята и става Богочовекът. All right. Let's move. What's the next? And that's the Nestorian debate. Okay, that's това called Nestorian debate. Това е дебата на несторианството. And then there's the person who was against him. Този, който се противопоставя на Нестори. Theotokos. Който казва, че Теотокос. Който учи за Теотокос е Кирил Александрийски. All right. What's the fourth council? Кой е четвъртия събор? Ако беше друг опонент, нещо повече каза Тео Христос. Can you say something more about Тео Христос? The diagram was about Theokritos or Theotokos. The diagram was the stress. Диаграмата беше за да подчертае, that it is the eternal son, че вечният син, who is given, who Mary gives, Mary, е роден от Мария. When Mary gives birth, когато Мария ражда, she gives birth to the God-man. Тя ражда Богочовекът. Okay. Okay. Напълно Бог, напълно човек. И така се защитава идеята, че словото, логос, слиза и приема човешко тяло. И всъщност се свързва с човешко естество. Which term is this for? This. That is Theotokos. За Теотокос. That is Theotokos. А Теокритос. What about Theokritos? Okay. Theokritos was rejected. Теокритос е отхвърлено. Okay. And понятие. The reason why, this is where it's horribly complicated. Причината за това ужасно трудно е. Причината да се отхвърли, че те смятат, че ако Мария ражда Тео Христос, тогава има опасност да се направи разделяне между божественото и човешкото естество. Това са се притеснявали и заради това изчистват така понятие. Не стори ли е връзника на Христос? Не стори supported Теохристос. Не стори like the word Теохристос. Да, не стори харесва термина Теохристос. If you read back many people today, ако четете много хора днес, many people today will say that Nestorius is badly represented. When people tell you what Nestorius said, he was badly represented. Много хора днес смятат, че Нестори е лошо представен неговото учение. Okay. But anyway, in the debate, for simplicity's sake, in the debate. Но за да упростим нещата в този дебат, Nestorius fights Cyril. Нестори се изправя срещу Кирил. Nestorius says Theo Christos. Той застава зад думата Тео Христос. В опит да обясни божественото и човешкото в Исус. And Cyril is worried that he's separated.
А Кирил се притеснява, че той ги разделя. And he says, you can't separate. И казва, не можете да разделяте двете естества. So he likes theotokos. И харесва думата теотокос. Because it keeps them all together. Защото ги държи повече в единство. And it makes it clear that it's the eternal Son who is born into the world. И прави по-ясно, изяснява по-добре факта, че Божия син, вечния син е роден. И на гръцки ли трябва да го кажа? isn't it more right to say that Mary was the Godman bearer? Or... Well, the trouble with some of these debates. Проблема с, в част от тези дебати is what people mean by words. Е това, което хората имат предвид под определените думи. И какво другия ще разбере, когато чуе думата и понятието. Когато разглеждаме разликите между източната и западната църква, ще видим, че това е огромен проблем в понятието. Така че им... така че има в известна степен си прав, Ники, но е важно как използваш думата. Кирил казва, има една личност. И кого ражда Мария? Как се казва тази личност? Синът. Това се опитват да подчертаят, да наблегнат. Next council. Следващия събор. Look at Ephesus 431. Ефес 431 година. What's the next one? Кой е следващия? What's the date then? Халкидон, коя година? 51. Okay, good. 451. All right. When we talk about the Lord Jesus Christ, we talk about a mystery. About what? A mystery. When we talk about the Lord Jesus Christ, we talk about a mystery. Когато говорим за Господ Исус Христос, ние говорим за една тайна. We talk about one person in English. Говорим за едно лице в Тройцата с две естества. Кои са двете естества? Напълно човек и напълно Бог. And the problem of, or the problem is keeping those together because there is one person. И проблемът е как тези две са заедно, защото той все пак е една личност. Okay. He is one person. And yet also be able to explain that he is both fully divine and fully human. И в същото време да можем да обясним, че той е напълно Бог и напълно човек едновременно. And so let me read to you and I want you to listen to what they say, because the danger is either we separate them and we talk about his human nature and his divine nature. Опасността е да ги разделим, да говорим само за човешкото му естество или само за божественото. Тази дискусия е много разпространена с образите на Исус. One of the arguments about the person of Jesus is if you have a picture of Jesus, what do you see? Един от аргументите за това е, ако имате картина на Исус, какво ще видите? Are you seeing just a human nature? Виждате само човешко естество. Не можете да кажете. Защото той е един. One person. Една личност, едно лице. And when you try to say the human nature of Jesus and separate it from the divine nature of Jesus,
когато се опитвате да говорите за човешкото естество, отделено от божественото му, тогава изпадате в несторианство, което е разделяне на двете естества. Не можете да го разделяте и за това. Затова, ако отидем напред в историята при реформаторите и говорим за иконите, според реформаторите не можете да имате изображение на Господ Исус Христос, защото никой не може напълно да представи какво е Той. И основният богословски аргумент е, че при едно изображение всичко, което показвате, е само човешкото естество без божественото му естество. А когато разделяте двете естества в него, тогава сте застрашени от тази ерес на несторианството. Не трябва да ги разделяме. Обаче има и друга опасност, да не ги приближаваме толкова много, да не ги смесваме толкова много, че да получим трето нещо. Знаете ли песента, химна Тиха нощ? Говори ли се нещо в песента, че малкият Господ Исус не е плакал? No, in Bulgarian. All right, okay. Значи в една друга коледна песен, рождествена. Тази песен е лутеранска. Защо? Because what they're doing is he's adding his divine nature to his human nature and he becomes something which is superhuman. Защото те правят уравнението божествено естество плюс човешко естество при Исус и той става супер човек. И като бебе не плаче. Той е супер бебе. Той е смесица от двете естества. And when he fell down, той никога не е падал, защото е супер дете бил. Така че според лутеранското виждане божественото прониква в човешкото и тогава човешкото му естество става свръхчовек. Проблема с това, че той не би могъл да бъде нашия свещеник. Ако той не плаче с вас, ако той не страда с вас, той не може да е напълно човек. И тогава как може да е нашия първосвещеник? It's indirect, but in the Gospel of John, it's written that he cried. He wept. Yes. Mm-hmm. So then the problem is, if you want to describe it, you have to describe it in ways that don't confuse them or don't separate. Така че проблема е как да се опишат двете естества в едната личност, да не ги смесваме и да не ги разделяме. Защото той е една личност. Не казва ние за себе си.
Казва аз. All right. Now this is the problem that they were facing with Chalcedon. Именно това е проблемът, пред който са изправени в Халкидон. Okay. The Nestorians were separating, then a new people came along and they were pushing together. Несторианците разделят двете естества. Всъщност ги сливат. Един човек наречен Евтихий. Okay, and he pushed the two together. Той пък ги приближава или ги стикова много. Now I'm going to read to you the language, and if you have a chance, I'd like you to write it down or have it somewhere so that you can look at it. You will have it properly, but the underlined bits. Mm-hmm. Our Lord Jesus Christ is complete in Godhead and complete in manhood. И сега един текст на Халкидон, който пише: нашия Господ наш Исус Христос е съвършен по отношение на божествената си природа и съвършен по отношение на човешката си природа. Did you read the whole? No. Shall I read all the? Yeah, read the whole of the underlined. Истински Бог и истински човек, с разумна душа и тяло, единосъщен на Отца по божествена природа и единосъщен нам по човешка природа, във всичко подобен на нас, освен в греха. Then it talks about the Virgin Mary. И след това се говори за Дева Мария. And what does it say about her immediately after in Chalcedon? Всъщност веднага в Халкидон се казва: роден от Дева Мария, Богородица по човешка природа. Теотокос. Да. Okay. And then it says, после се казва: He is without, he has two natures. Two natures without confusion. Познавам в две естества. All right, so they're not confused. Имат сега четири термина, които аз съм преписала от текста. They are not changed. Неслитно, неизменно. So they're not confused, they're not changed. Те не се объркват, не се изменят. So that shows this bit. They can't be pushed together, but they cannot be not be separated. Но не могат и да се разделят. Неразделно. Not separated and not divided. И неразлучно. Okay. All right. What do you know not, what's the difference between separated and division? No, not I mean not for Bulgarian purposes, no. What about for? And not even in the original. Mm-hmm. It's just I think it's saying to you that if they can't be divided, they can't be well. It can't be divided into two, it can't be even abstractly divided into two, and it certainly can't be separated. Okay. Така, опитах се да уточня разликата между неразделно и неразлъчно, и на английски са два синонима. Не му е ясно на Джулиан. Може би и абстрактно, не може да ги разделяме и иначе. So you can see those words, not confused, not changed, not divided, not separated, they're negative words. И виждате тези четири термина, записани в Халкидон, са все отрицателни. Неслитно, неизменно, неразделно и неразлъчно. Okay. And quite often in theology, particularly when you get to Calvin, but even the Cappadocian fathers that we looked at. Много често в богословието, особено като стигнем до Калвин, но дори и при кападокийските отци, they will say we can analyze, we can distinguish, but we cannot properly separate. Се казва, че ние можем да анализираме, да разграничаваме, но не можем да разделяме. They use that technique a lot. Много технически термини има. Okay. We can say yes, the Father is not the Son is not the Father, but they are one God that we cannot put apart. Можем да кажем, че Бог Отец не е същото като Бог Син, но те са един Бог, три лица и не можем да ги разделим. И можем да кажем, Синът е напълно Бог и напълно човек.
Okay? And then at the same time though, we can't separate them. We can never divide them. Но в същото време не можем да ги разделяме и разлъчваме. Okay. All right. Is it wrong to say that during his ministry on earth, Jesus showed his divine nature and sometimes he showed his human nature? In the passage when he said, I don't know the day when I'm coming back, only the Father knows. Какво мислите вие? There was not a moment when the human nature took over the divine nature in him, he says. Okay, and I would agree with that. There was not a moment when the human nature. Да, съгласявам се с Николай, че няма момент, в който човешкото естество да взема връх над божественото. And he said, and vice versa. And vice versa. Okay. And vice versa. There's not a time, and because there, these two natures are operating together. Двете му естества действат заедно. All right. There is a mystery of how the two natures, how Jesus is married. Let's start with two problems. Okay? Тайна, неясно е, загадка е как всъщност действат тези две естества. Как, например, Исус върши чудесата? How does Jesus do his miracles? Как Исус вършеше чудеса? As God or through the Holy Spirit. As God or through the Holy Spirit, those are great options. Okay. So either his divine nature, if you like, begins to work in a way that then his human nature can do things that he couldn't do before. Или божественото му естество действа така, че човешкото му естество започва да прави неща, които не е могло да прави до тогава. Да си спомним, че той притежава Святия Дух без мяра. И за това, затова той казва и прави неща, които ние не бихме могли. Това са двата начина. Това са двата начина, по които Господ Исус прави чудесата. Другият въпрос е, какво има предвид той като казва, че не знае деня, само Отец го знае? Или какво значи изречението, че Господ Исус растеше в мъдрост и в знание? In front of God and man. Как става това? Какво значи това? С оглед на двете естества. Не може да се изразиш така. Радвам се първо, че опита да отговориш. Okay. Because then it allows us to explore.
Защото така имаме възможност да, да видим и да да видим как това би било разделяне. И така ще нарушим решенията на Халкидонския събор. From our point of view, we notice more the human nature without it taking over the divine, the developing of the human nature. This is a testimony or a proof that he really has human nature. If you get rid of those verses, then you lose his humanity. Ако тези стихове не са записани, тогава нямаме човешко естество. Now, I think the way, and this is not a complete way to understand this, the way to understand these things is a mediatorial work. Начинът по който можем да разбираме тези неща е неговата посредническа службата му на посредник. Okay. Делото му на посредник. Никой човек не знае деня. Божественото му естество го разбира, но дали това се предава на човешкото му естество. Или дали това говори, че той е и човек. Понеже той поема делото на посредник, ролята на посредник между Бога и хората, и на него му е позволено да разкрие това, което може като посредник. Това не разрешава всички проблеми, но това е нещо, което по-късно ще разгледам с Августин. Generally does not do is focus more on the office of mediator. Защото едно от нещата, които прави Августин, западната църква не акцентира на него, е това, че той се съсредоточава на ролята на посредник. Okay. And generally the Eastern Church focuses on the role of the incarnation, but not of the mediator. По принцип, източната църква се фокусира върху Исус повече като на въплатения, неговата роля на въплатения Бог, а не на посредник. Now, we've got two more councils to go quickly. Имаме още два събора, които бързо да разгледаме. The next would be Constantinople 2. Втория Константинополски събор на нас ни е пети. Which is the fifth council. Да, той е петия събор. And then you have Ephesus. И след това втория Ефески. All right. So Constantinople, the Monophysites, Monophysite. В Константинопол имаме монофизитите. You got that? Can you make sure everybody's got that? What does the word mono mean? Монофизити. Какво значи думата моно? One. One. Okay. Does he have one nature or does he have two natures? Дали Исус има едно естество или две? Monophysites said he had one nature. Монофизитите казват, че той има една природа, едно естество. Okay. And also the council said he has one person, but he has two natures. Но събора определя или постановява, че Исус има една личност, но две естества. All right. And then another quick, and again, I'm shooting through this, all right? Um,
And then the second is monotheism or a single will. Второто е the sixth council. Шестия събор. Was the question in on the fifth council the same as on the fourth? It was very similar. Много е сходен. It was similar, but the question was. Много е сходен, но въпросът е. The question was that when Chalcedon spoke about the two natures. Когато Халкидон се се изказва за двете естества. They didn't ever include the idea. Изобщо не включва идеята. That he was the logos. Не включва идеята, че това е логос, който, който идва на земята. Понеже е много сложно, ще го оставим за след почивката. Okay. Има и след почивката ще завършим с шестия събор. Искам да обърнете внимание на това. Първия и втория събор се занимават с божествеността на Господ Исус Христос. Третия и четвъртия се занимават с въплъщението на Христос. Как точно той става с човешко естество? Okay. Whereas if you start, and that's almost where the Eastern Church stopped a lot of its theological development. И там е мястото, където Източната църква почти спира цялото си богословско развитие. Защото като отидем до Августин, той отделя много повече място и време на посредническата роля на Исус. И свързано с това, той отделя много време на естеството на смъртта на Исус. Нали? Каква е същността на неговата смърт? И тази тенденция, този поток богословски бързо ни отвежда от Августин до Реформацията. Реформацията, която набляга много на посредническа, не само на въплъщението на Исус, но и на неговата посредническа роля. И се получава едно голямо развитие на момента с същността на смъртта на Исус, до каквото Източната църква не стига. Но тези неща тръгват от църковните събори, които разглеждаме. Alright, what do we got? 15 minutes? 20. 20 minutes. Excellent, thank you.